На 13 и 14 септември болница Надежда стана домакин на форум, посветен на най-новите и ефикасни методи за лечение на миомата, която е най-разпространеният доброкачествен тумор сред жените. Близо 40% от българките в репродуктивна възраст страдат от това заболяване, което често е и причина за проблеми при забременяването. Събитието под надслов «Миома и репродуктивно здраве» събра лекари от повечето големи болници в страната, специализанти и студенти по медицина. Те имаха възможност да обменят знания и да почерпят опит от едни от най-големите специалисти в сферата на ендоскопската хирургия. Гост-лекторите на събитието – професор Серхио Хаимович, професор Атилио Диспиецио Сардо, доктор Андреас Турков, доктор Ваня Танасова и онкологът на болница Надежда доктор Спартак Вълер. Познавам тук лекторите, така че с удоволствие дойдох да ги видя на наша територия, какво ще кажете и какво ще покажете. Курсът е направен изключително интересно, изключително достъпно, разбираемо, синтезирани са най-важните неща. Всичко е страхотно, започва се от не толкова проста материя и се надгражда страхотно, така че е полезно за студенти и за специалисти, мисля също. Основните презентирани и обсъдени теми бяха от какво се причиняват миомите, има ли превенция, видовете миоми и съвременните техники за тяхното лечение. Проведоха се и 10 операции на живо, като всички присъстващи имаха възможност да дискутират представените случаи. Много ми харесва частта с Life Surgery, защото можем да видим в реална обстановка какво се случва. Ами мисля, че е много полезно, особено ако искаш да свериш часовника и то с едни от най-добрите оператори в областта на гинекологията, на хистероскопиите, лапароскопиите. Както дългогодишно практикуващите специалисти, така и младите студенти успяха да открият един нов поглед над лечението на миома. Моята оценка е положителна за събитието и мисля, че добре се организира и има и бъдеще. Чувстваш се, се едно си с приятели. Изключително приятна атмосфера, събитието е много ползотворно. Адмирации за болница МБАЛ Надежда и разбира се за доктор Стаменов, който е винаги мотора на тези иновативни начинания.